Аз говоря достатъчно високо. Да. Аз мисля, че от моя гледна точка и от името на колегите, които са тук от Медицинския университет Варна, мисля, че акцента вече върху програмите за нормално раждане, които преподаваме, ще бъдат насочени в контекста на това, което чухме. Не, че до сега не ги преподавахме, но вече имаме медицина базирана на доказателствата и това може да бъде нашето най-силно аргументирано представяне на фактите във връзка с водене на нормално раждане, водене на нормален и патологичен пуерпериум, след родилни грижи и всичко, което се учи в основния курс на базовото обучение на акушерките. Смятам, че ако започнем с това, оттам нататък ще ни бъде по-лесно на всички останали. Благодаря. To say that from now on, I think that we have a very firm grounding in research that can be implemented in the way we teach physiology and pathology antenatally and postpartum and during birth as well. So we are going to introduce evidence-based medicine into our training curricula. Аз поне от 4 години се опитвам с малки стъпки да направя това, което в момента говориха тук колегите и ни представиха. For the past 4 years, with little steps, I've been trying to do what you, colleagues from abroad, имам тази възможност, защото работя в малка частна болница. I have the opportunity to do so because I work in a small private hospital. Има хора, които знаят какво правиме. Някои даже са се възползвали от това, което правиме. Some of the people present have used our services. И първото нещо, с което лично аз започнах, е да се вслушвам в гласа на жената. The first thing I started to do was to listen to women. Оттам нататък нещата полека-лека започнаха да се нареждат. And things started to come together afterwards. Пожелавам на всичките колеги да го направят първо това. И след това всичко ще дойде от само себе си. To start listening to women and everything will come together afterwards. Кой искате да бъде първият ви последовател? Any midwife here could be my first follower. Има ли някой, който иска да последва? Да. Гледайте. Ето, микрофон. Благодаря ви. Може да излеза отпред, за да не бъда с гръб към хората. Искам първо да поздравя организаторите и лекторите за всичко това, което направиха днес. Искам да кажа, че акушерството е консервативна дисциплина. Когато говорим днес за позите, които трябва да има една жена, която ражда, искам да ви кажа, че древните преди столетия българки са раждали, като са увисвали на синджира, на който се държи котела на огнището. Тоест прави, увиснали на един синджир. The first thing I would like to say is that midwifery is a conservative discipline. What you were talking about, the different positions and movement in labor and birth, is very similar to the way ancient Bulgarian women were giving birth. They were hanging onto the chain that was holding the pot where things were cooked above the fire. So they were upright and leaning onto the chain. Некой път новите неща са само забравени неща. Very often what is new is actually forgotten old material. От друга страна, искам да кажа, че всичко трябва да се приема индивидуално, а не по схемата, за която говорим днес. Защото има един разказ от Ернест Хемингуей, който разказва за това как едно малко момче и баща му лекар присъстват на раждане на индианска жена, която присъства и съпруга. Жената се мъчи часове наред, тя ражда, но накрая намират мъжа, си е прирязал гърлото, защото не е могъл да издържи на виковете и на страданието на жена си. One story of Ernest Hemingway. Everyone knows this. Ще се справя. Да.
So I would like to say that everything in birth should be taken individually and not according to the scheme that everyone was talking about today, because as the short story by Ernest Hemingway said about somebody witnessing the birth of a Native American woman who was in pain for a really long time. Indian woman. Yes, Native American. And it was the father also present at the birth, and with I guess there were people who were accompanying her. And in the end, after the birth was done, they found the father who had slit his throat because of the pain that he witnessed. Това не го правим. Искам да кажа, че трябва индивидуално за всяко семейство да се подхожда. It has to be individually geared towards every family. That's what I want to say. У нас как биха могли, според мен, да се променят нещата? Лекарите са против това, за което се говори у нас. How can things change in Bulgaria? First of all, doctors are against everything that we have said so far. Акушерките са около 3000-4000 акушерки у нас. We have 3,000 to 4,000 midwives in Bulgaria. Не могат да се променят нещата, ако нямаме стратегия. Things cannot change if we don't have a strategy. Основното оръжие са пациентите. The main weapon is patients. Пациентите искат това, за което се говореше днес. Те го искат. Patients do want what is being talked about. They do want it. И тъй като те го искат, рано или късно то ще стане. Въпросът е кога. And because they want it, they will get it sooner or later. The question is when. Аз мисля, че добрите теми, които бяха разисквани днес, могат в резюме да бъдат написани и представени на Министерство на здравеопазване, на Комисията по здравеопазване, на Националната здравноосигурителна каса, и бихте могли да помолите уважаемите лектори да дадат писменно по-късно препоръки за промените, които трябва да настъпят у нас. I think that the topics that were discussed today could be summarized and handed over to the Ministry of Health and to the Health Commission and the insurance company so that a conversation could be initiated. Затова, защото естествено и разбираемо е, че воденето на женска консултация, постродилния патронаж, онкопрофилактиката и нормалното раждане са напълно в квалификацията и възможностите на акушерката. Because it goes without saying that uncomplicated pregnancies, births, postpartum, pap smears is all within the power of midwives, and it goes without saying that they should be in charge of this. Бъдете единни всички медицински специалисти. Насърчавайте лекари, където има, които мислят като вас и мислят, че след малко по-дълго или по-къс период от време ще успеем да променим нещата, така че акушерки да работят самостоятелно у нас. Stay united. Stay united and encourage the obstetricians who think differently so that we can get results, and sooner or later we can get autonomous midwives to do the whole continuum of care.